От изследването на Акаша, петото евангелие, пета лекция. Кристиания, Осло, 6 октомври 1913 година. Превод от немски, Димо Даскалов. Вчера ние успяхме да хвърлим поглед върху живота на Исус от Назарет през времето, което беше изтекло за него приблизително от 12-та до 20-та година на неговия живот. От всичко онова, което можа да разкажа, вие несъмнено сте останали с усещането, че през този период в душата на Исус от Назарет се разиграха изключително дълбоки събития, които са от значение за цялата еволюция на човечеството. Защото от основното настроение, което сте изградили у вас, в резултат на духовно-учните си занимания, вие добре знаете, че всички процеси и събития в общо човешката еволюция са взаимно свързани и това напълно се отнася за онези душевни процеси у Исус, за които стана дума вчера. Ние се научихме да разглеждаме събитието на Голгота от най-различни гледни точки. В този лекционен цикъл ние ще се ръководим от живота на самия Христос Исус. И така. Нека още веднъж да насочим поглед към душата на Исус от Назарет през онзи период от време, за който стана дума вчера, а именно от 12-та му година до кръщението в река Йордан и да се запитаме. Как можа да понесе тази душа всичко това, след като в нея се разиграха онези важни събития, които говорих вчера? Може би ще получите известна представа, известно чувство за Исусовата душа, ако разкажа една сцена, която се разигра към края на неговите 20 години. Сцената, която искам да разкажа, засяга един разговор между Исус от Назарет и неговата майка. Следователно, с онази, която чрез сливането на двете семейства стана негова майка в продължение на много години. През всичките тези години той се разбираше добре с тази майка, много по-сърдечно, отколкото с останалите членове на семейството, обитаващи къщата в Назарет. Или казано още по-точно, той се разбираше добре с тях, но те не се разбираха добре с него. И по-рано той беше споделял със своята майка някои впечатления, които постепенно се затвърждаваха в душата му. Обаче в посоченото време се състоя един твърде важен разговор, чието съдържание ще ни позволи да проникнем дълбоко в душевния свят на Исус от Назарет. Благодарение на обсъжданите вчера изживявания, той неусетно помадря и лицето му изразяваше една безкрайна мъдрост. Но в същото време, както става винаги, когато човешката душа започне да се изпълва с мъдрост, той беше обхванат от една вътрешна тъга. Първоначално мъдростта го докара до там, че проглеждайки хората около себе си, той веднага ставаше тъжен. Към това се прибави и нещо друго. През последните 20 години в своето уединение той мислеше върху следното. Той непрекъснато си припомняше онова коренно преобразяване, онази вътрешна душевна революция, която настъпи след преминаването на Заратустровият аз в неговата душа. Той непрекъснато си припомняше най-вече неизмеримото богатство, с което го изпълни Заратустровият аз. В края на 20-те си години той все още не знаеше, че е прероденият Заратустра. Знаеше само, че на 12 годишна възраст с него беше настъпила една огромна промяна. А сега често имаше усещането. О, колко по-различен бях аз преди тази промяна! Когато си припомняше миналото, той си даваше сметка за безкрайната топлина и сърдечност,
които грееха в душата му. Като момче той беше напълно откъснат от света, но имаше живото усещане за величието на природата и всичко, което тя искаше да каже на хората. Обратно, той не беше предразположен към човешката мъдрост, към човешкото знание. Той се интересуваше твърде малко от каквито и да е учебни занимания. Би било съвсем погрешно да си мисли, че до своята 12 година, т.е. преди навлизането на Заратустра в неговата душа, това момче Исус е притежавало някакви външни дарби. Напротив, момчето беше необичайно кротко и нежно, способно да обича всички около себе си, способно да вниква в сърцата на другите, но без какъвто и да е интерес към натрупаното през вековете човешко знание. И после, в синагогата на Йерусалим, дойде онзи момент, когато всичко това сякаш изхвърча от 12-годишното момче, за да отстъпи място на цялата онази Заратустрова мъдрост, която нахлу в него с неудържима сила. Сега той често си мислеше, по колко различен начин беше свързан с духовната същност на света преди 12-та си година, когато душата му беше сякаш отворена за дълбините на света. Припомняше си как беше протекал живота му по-късно, как откри, че душата му е готова да приеме еврейското учение, което обаче сякаш бликаше от самия него, как беше потресен от факта, че Батхкол не може да инспирира хората както по-рано и как после се запозна с езическите култове, как цялото езическо знание и цялата езическа религиозност смутиха и отпечалиха душата му. Припомняше си още как между своята 18-та и 24-та година се докосна до външните постижения на човечеството и как после, приблизително 24 годишен, беше влязъл в есейската общност, запознавайки се там с едно тайно учение и с хората, които го проповядваха. Ето за какво често мислеше той. Обаче той знаеше и друго, че общо взето душата му беше докосната само от знанието, което хората бяха натрупали през вековете като мъдрост, култура, морални устои. Той чувстваше, че връзката му с земното човечество датира след неговата 12-та година и сега той често трябваше да се замисля какъв е бил преди тази 12-та година, когато изглеждаше непосредствено свързан с божествените източници на съществуванието, когато всичко в него беше първично и просто бликаше от нежната му отзивчива душа, за да се свърже по най-естествен начин с другите човешки души, докато сега той беше станал мълчалив и самотен. Всички тези чувства породиха един съвсем конкретен разговор между него и онази личност, която беше станала негова майка. Майката го обичаше силно и често пъти беше разговаряла с него за красивите и величествени промени, настъпили с него след 12-та му година. Между него и мащехата възникваха все по-интимни и по-благородни отношения. Обаче пред нея той беше премълчал вътрешното си раздвоение, така че тя имаше представа само за красивите и величествени мигове от живота му. Тя беше видяла само това, как той става все по-мъдър и как прониква все по-дълбоко в еволюцията на човечеството. Ето защо голяма част от подробната му изповед беше за нея нещо ново, но тя я прие с отзивчивост и разбиране. Тя изведнъж проумя неговата печал, неговата душевна потиснатост и купнежа му непрекъснато да се връща към състоянието си преди 12-та година. Тя се стараеше да го утеши и му обръщаше внимание на всичко онова, което по-късно блесна у него с такава красота и величие. Тя му припомни за онова, което беше научила от самия него,
за обновлението на великите учения, за максимите и мъдростта на еврейството. Тя му припомни всичко онова, за което често бяха разговаряли. Обаче на сърцето му стана още по-тежко, когато чу високата й оценка за онези неща, които той смяташе за вече преодоляни. И накрая той възрази: добре, всичко това може и да е така. Обаче какво значение има за човечеството дали древната мъдрост на еврейството отново ще се потвърди чрез мен или друг? Общо взето, това няма никакво значение. Да, ако днешното човечество би имало уши да се вслуша в древните пророци, за него щеше да е полезно, ако мъдростта на пророците се потвърди по един или друг начин. Но ако днес би дошъл самият Илия, тъй рече Исус от Назарет, и би известил на днешните хора своето познание за духовния свят, не биха се намерили и малцина, които да имат уши за мъдростта на Илия, за мъдростта на древните пророци като Моисей, Авраам и така нататък. Днес не би било възможно да се проповядва онова, което на времето проповядваха древните пророци. Техните думи биха отишли на вятъра. Това, което постигнах душата си, днес няма никаква стойност. Ето как говореше Исус от Назарет, обръщайки внимание на това, как неотдавна думите на един наистина велик учител също заглъхнаха без никакви последици за другите. Защото, тъй се изрази той, въпреки че този духовен учител, добрият стар Хилел, не можеше да се мери с древните пророци, той все пак беше забележителен мъдрец. Исус добре знаеше какво означават за евреите този добър стар Хилел, който проповядваше учението си през трудните времена от царуването на Ирод. Този човек носеше в сърцето си цели съкровища от мъдрост. Исус знаеше колко трудно намира пътя към човешките сърца, тихите, отмерени думи на стария Хилел. За Хилел казваха: Тора, основният закон на евреите, беше загубен за хората, но Хилел отново го възстанови. За онези свои съвременици, които го разбираха, Хилел се явяваше като възобновител на първичната еврейска мъдрост. Като истински мъдрец, той обикаляше из цяла Юдея. Той беше един вид месия, а крутостта – основна черта на неговия характер. Всичко това се говори в самия Талмуд, а може да бъде потвърдено и от исторически данни. Хората хваляха Хилел и разказваха много добри неща за него. Тук мога да посоча само един пример, който дава представа за начина, по който Исус от Назарет говореше на своята майка за Хилел, изтъквайки основното душевно настроение на този голям мъдрец. Хилел е описан като човек с кротък и благ характер, постигащ изключително много с търпение, състрадание и любов. Запазен е един разказ, описващ Хилел като човек с безкрайно търпение, с безкрайна нежност. Веднъж двама души се обзаложили дали Хилел може да бъде разгневен или не, понеже всички твърдели, че това е невъзможно. Двамата се обзаложили и единият от тях казал: «Ще направя всичко, за да разгневя Хилел». Естествено, той искал да спечели облога. И веднъж, когато Хилел бил крайно заед с приготовленията за съботата, този човек потропал на вратата му и казал с нетвърде вежлив тон: а Хилел, като председател на Висшия духовен съвет, бил свикнал да се обръщат вежливо към него, и така че въпросният човек просто извикал: Хилел, излез бързо, излез навън! Хилел наметнал връхната си дреха и излязал. С тежък тон и без никаква вежливост човекът казал: Хилел, искам да те питам нещо. Хилел кротко отвърнал:
Любезни мои, какво искаш да ме питаш? Искам да те питам, защо вавилонците имат толкова тесни глави? С най-добронамерен тон Хилел отвърнал. Любезни мои, вавилонците имат толкова тесни глави, защото техните акушерки са несръчни. Тогава човекът си отишъл, отчитайки, че този път Хилел не показал нито следа от гняв. Хилел се завърнал към своите приготовления. След няколко минути човекът отново потропал грубо на вратата. Хилел, бързо излез! Имам да те питам нещо важно! Хилел наметнал дрехата си, излязал и продумал. Е, любезни мой, какво искаш пак да ме питаш? Имам да те питам, защо арабите имат толкова малки очи. Хилел кротко отвърнал. Понеже пустинята е огромна и когато очите искат да я обхванат, очите се смаляват. Ето защо арабите имат толкова малки очи. Хилел отново останал кротък и невъзмутим, а човекът се изплашил за своя облог, върнал се и за трети път извикал с груб глас. Хилел, излез навън! Имам да те питам нещо важно! Хилел наметнал дрехата си, излязал и кротко попитал. Добре, любезни мои, какво искаш да ме питаш? Искам да те питам, защо египтяните имат плоски ходила. Египтяните имат плоски ходила, защото почвата там е блатиста. И напълно спокоен, Хилел се върнал към своите занимания. След няколко минути човекът дошъл отново и казал на Хилел, че сега не иска да го пита нищо, а че се бил обзаложил да го разгневи, без да знае вече как да го постигне. Тогава Хилел казал кротко: Любезни мой, по-добре е да изгубиш облога, отколкото Хилел да изпадне в гняв. Тази легенда показва колко търпелив бил Хилел към всеки, който се опитвал да го измъчва. Такъв човек, споделил Исус от Назарет със своята майка, е в много отношения близък до древните пророци. Нима не познаваме голяма част от максимите на Хилел, които звучат като едно обновяване на древното пророчество. Той припомнил някои от тях и после казал: Ето виж, скъпа майко, за Хилел се твърди, че е като един възкръснал древен пророк. Аз имам особен интерес към него, нещо просветва у мен, когато се замисля за връзката си с Хилел. Аз се досещам, че това, което зная, което живее у мен като велико откровение на духа, не идва само от еврейството. Защото приблизително по същия начин стояли и нещата с Хилел. Външно погледнато, то той бил вавилонец и едва по-късно преминал към евреите. Обаче той произхождал от Давидовия род, от прадревни времена бил свързан с Давидовия род, от който произхождал и Исус. После Исус продължи. Дори и да говоря като Хилел, този Давидов син, дори и да споделя онези висши откровения, които зариха душата ми и които по същество са същите откровения, родени в миналото на еврейския народ, днес няма хора, които да ги чуят и разберат. Дълбока мъка се трупаше в сърцето на Исус поради това, че някога еврейският народ беше отворен за висшите истини на света, че някога самите тела на евреите бяха от такова естество, че можеха да разбират откровенията. Но ето, че сега времената се промениха. Промениха се и телата на евреите, и те вече не можеха да вникват в откровенията на праотците. Това беше едно невъобразимо, болезнено и разтърсващо изживяване за Исус, което го принуди да си каже. Някога евреите можеха да разбират пророците. Някога еврейският народ разбираше езика на Бога. Обаче днес никой не го разбира.
Днес подобни думи и проповеди са неуместни. Липсват ушите, които биха могли да ги разберат. Безполезно и без никаква стойност е всичко онова, което би могло да се даде на народа по стария начин. И обобщавайки мислите си, Исус от Назарет се обърна към своята майка. Откровенията на древното юдейство са вече немислими на тази земя, понеже древните юдеи вече не са тук, за да ги възприемат. Майката на Исус очудена се вслушваше, когато той описваше като лишено от всякаква стойност всичко онова, което тя смяташе за свещено. Обаче тя го обичаше дълбоко и усещаше своята безгранична любов. Ето защо тя все пак долови смисъла на това, което той искаше да й каже. А Исус продължи разговора, стигайки до изживяванията си физическите храмове. В спомените му просветна онзи момент, когато се свлече пред езическият олтар и чу промененият глас на Батх Кол. Сега съзнанието му се озари от един вид спомен за древното учение на Заратустра. Той все още не знаеше, че носи в себе си душата на Заратустра, обаче в хода на разговора у него започна да напира учението на Заратустра, мъдростта на Заратустра, древният импулс на Заратустра. Заедно с майка си той отново изживя великият Заратустров импулс. Душата му отново изгря цялата величествена красота на древното слънчево учение. И той си спомни. Когато бях паднал пред езическият олтар, аз чух нещо подобно на откровение. А сега в спомените му отново нахлуха думите на промененият Батх Кол, който вчера изговорих пред вас, и той ги каза на майка си. Амен! Властвуват злините, свидетелствуват за разпадането на аза, стореният от други грях на себелюбие, изживян в насъщният хляб, в който не властвува волята на небето, тъй като човек се раздели с вашето царство и забрави вашите имена, вие, отци на небето. Сега в него живя и то с цялото си величие култа на Митра и го озари като една скрита вътрешна гениалност. С майка си той сподели твърде много за величието и славата на древното езичество, за древните мистерии на различните народи, части от които се бяха слели, тук в Предна Азия и Южна Европа, като култ на Митра, макар и под друго име. Обаче в същото време душата му тръпнеше от ужасното усещане. Как можа този култ да се промени до такава степен, че да попадне под властта на онези демонически сили, които той сам изпита през 24-та година от своя живот? Миналите изживявания отново нахлуха в неговото съзнание. И сега древното Заратустрово учение застана пред него като нещо, което е напълно неподходящо за съвременните хора. Впечатлен от всичко това, той се обърна към своята майка и продължи. Дори и всички древни мистерии и култове отново да се обединят в едно цяло, хората, които биха чули и разбрали цялото величие на езическите мистерии, тези хора вече не са тук. Ето защо всички подобни усилия са напразни. И ако аз бих започнал да проповядвам на хората видоизмененият глас на Батх Кол, ако бих открил на света древната слънчева мъдрост на Заратустра, всичко щеше да е напразно, защото днес човешките души, които биха разбрали тези неща, просто не са тук. Днес всичко това веднага би се превърнало в нещо демоническо и в ушите на хората то би прозвучало по такъв начин, че никой не би го разбрал. Хората престанаха да се вслушват в това, което проповядваше древната мъдрост.
Защото сега Исус от Назарет знаеше, че видоизмененият глас на Батхкол, който на времето се обърна към него с думите «Амен, властвуват злините», всъщност беше едно прадревно свещено учение, една универсална молитва, произнесена в древните мистерийни центрове, която обаче днес е напълно забравена. Сега знаеше, че когато беше паднал пред езическият олтар и душата му се намираше извън тялото, той беше получил един ясен знак от древната мистерийна мъдрост. Но в същото време, и той го изтъкна в разговора, Исус виждаше, че днес не съществува никаква възможност тези неща да бъдат разбрани. В по-нататъчния разговор с майка си, Исус разказа за всичко онова, което беше възприел от общуването си с есеите. Той описа красотата и величието на есейското учение, припомни си благонравието и крутостта на есеите. А после дойде ред и на третите забележителни думи, които възникнаха у него по време на духовния му разговор с Буда. Не всички хора могат да станат есеи. И колко прав беше Хилел, когато казваше: не се отделя от общността, а работи и действувай вътре в нея, насочи своята обич към братята човеци, защото ако си сам, какво представляваш ти тогава? Обаче есеите правят точно това. Те се оттеглят със своите свещени ритуали и по този начин стоварват нещастието върху останалите хора. Напуснати от есеите, останалите хора просто са длъжни да понесат нещастието. След това Исус подели с майка си едно друго свое изживяване, за което стана дума вчера. Когато веднъж, след един интимен и важен разговор с есеите, се прибрах у дома, минавайки през тяхната врата, видях как Луцифер и Ариман побягват оттам. И от тогава, скъпа майко, аз зная, че чрез своите навици и чрез тайното си учение есеите се предпазват от Луцифер и Ариман, но за сметка на това, че Луцифер и Ариман побягват от техните среди. Обаче по този начин те прогонват Луцифер и Ариман от себе си и ги насочват към другите хора. Есеите постигат душевна хармония за сметка на другите хора. Сега, след своето общуване с есеите, той знаеше: да, все още има възможност за издигане в божествено-духовния свят, но тя е по силите на малцина и то за сметка на мнозинството. Сега той знаеше, що се отнася не до индивида, а до цялото човечество, истинското му свързване с божествено-духовния свят е невъзможно нито в смисъла на юдейството, нито в смисъла на езичеството, нито в смисъла на есейството. Тези думи направиха ужасяващо впечатление на майката. По време на целия този разговор тя просто се сля с него, стана едно цяло с него. Цялата душа, целият аз на Исус от Назарет беше вложен в тези думи. И тук аз бих искал да се докосна до една друга тайна, отнасяща се за времето преди Йоановото кръщение. От Исусовата душа излязоха не само тези думи, тъй като беше силно свързан с тази жена след своята 12 годишна възраст. Сега от него излязоха не само думите, но и цялата му вътрешна същност. Сега той изглеждаше като опразнен, като човек, чието аз се намира вън от тялото. Но за разлика от него, майката получи един вид нов аз. Тя се превърна в една нова личност. Цялата ужасна болка, цялото ужасно страдание се изтегли от душата на Исус и се сля в душата на майката. Тя продължаваше да се чувства като едно цяло с него, а от своя страна Исус чувстваше как всичките му душевни изживявания след 12-та година, така да се каже, изчезват. Колкото повече разказваше за тях, толкова по-дълбоко неговата мъдрост обземаше майката.
Всички негови изживявания след 12-та година сега оживяха в душата на любящата майка. Обаче за него те като че ли се стопиха, изчезнаха. От този миг нататък душата на майката беше като преобразена. Но като преобразен след този разговор беше и самият Исус. Толкова преобразен, че неговите родни доведени братя, както и другите роднини около него, просто помислиха, че си е загубил ума. «Колко жалко», казваха те. «Колко много неща знаеше той. Той винаги беше мълчалив, но сега изобщо не е на себе си. Нека просто си е изгубил ума». И така. Те започнаха да гледат на него като на умопомрачен. И действително, по цели дни той ходеше из къщи и наоколо като на сън. Сега Заратустровият аз тък му се готвеше да напусне тялото на Исус от Назарет и да премине в духовният свят. И неговото последно решение се изрази в това, че Исус излезе от къщи, сякаш тласкан от някакъв вътрешен порив, почти машинално, и се отправи към мястото, където Йоан Кръстител кръщаваше народа в реката Йордан. И тогава настъпи онова събитие, което аз често съм описвал като кръщението на Исус в реката Йордан. Точно сега Христовото същество се спусна от духовния свят и влезе в неговото тяло. Ето как изглеждаха нещата. Сега Христовото същество вече проникна в тялото на Исус. След въпросният разговор Исус беше напуснат от Заратустровият аз, а всичко онова, което той представляваше преди 12-та си година, продължи да съществува, но в по-засилена степен. И Христовото същество се потопи тъкмо в това тяло, което сега беше изпълнено единствено с безкрайна душевна нежност и топлота. Сега Исус беше проникнат от Христос, а майката получи един нов аз. Тя стана нова личност. Пред погледа на духовният изследовател се открива следното. В същия миг, когато се извърши кръщението на Исус в реката Йордан, майката също усети в себе си, че идва краят на нейната душевна метаморфоза. Тя усети, по това време тя беше на 45-46 години, как в нея внезапно прониква душата на онази, която беше майка на детето Исус, което през своята 12-та година прие Заратустровият аз и която беше починала отдавна. Както Христовият дух проникна в Исус от Назарет, така и духът на другата майка, която междувременно пребиваваше в духовния свят, се спусна на жената, с която Исус водеше споменатият разговор. И от тогава тя чувстваше себе си като онази млада майка, която някога беше родила детето Исус, за което ни разказва евангелистът Лука. Нека правилно да си представим изключителният характер на това събитие. Нека да се опитаме да вникнем в него, но и да усетим друго, че от сега нататък на земята живее едно особено същество – Христовото същество, инкарнирано в едно човешко тяло. Едно същество, което до тогава изобщо не беше влизало в човешко тяло, а обитаваше само духовните светове и познаваше тях, но не и земния свят, не и земния живот. От земния свят Христовото същество узна единствено това, което беше побрано в трите тела – физическото, етерното и астралното тяло на Исус от Назарет. То се потопи в тези тела такива, каквито те бяха станали под влияние на 30-годишният му досегашен живот. Така Христовото същество пристъпи съвсем непредубеден към първите си земни опитности. Първоначално Христовото същество,
Това се потвърждава и от Акашовите записи на Петото Евангелие, изпита едно пълно осамотение. Исус от Назарет, в чието тяло се намираше Христовото същество, беше освободен от всичко, което по-рано го свързваше с останалия свят. Христовото същество току-що беше дошло на земята. Първоначално то беше привлечено към това, което чрез впечатленията на тялото, останали като един вид спомен, се оказа най-силно отпечатано в астралното тяло. Христовото същество веднага си каза: «Да, това е тялото, което видя бягащите Луцифер и Ариман и което долови как стремящите се към съвършенство есеи прогонваха Луцифер и Ариман и ги насочваха към другите хора». Сега Христос се почувства привлечен към тях, към Луцифер и Ариман, защото си каза: «Ето ги духовните същества, с които земните хора трябва да се преборят». И така, Христовото същество, намиращо се за пръв път в едно човешко тяло, се отправи към пустинята, където в пълно усамотение трябваше да започне борбата с Луцифер и Ариман. Аз вярвам, че сцената на изкушението, такава каквато ще я разкажа сега, е напълно достоверна. Обаче да се дешифрират такива процеси в хрониките Акаша е изключително трудно. Ето защо специално подчертавам, че в хода на по-нататъчните окултни изследвания някои подробности биха могли да бъдат представени и в малко по-различен вид. Но същественото е тъкмо това, което ще споделя с вас. Сцената на изкушението се намира в различните евангелия, обаче те разказват за нея, естествено, по съвсем различен начин, нещо, което често съм изтъквал. Постарах се да проуча тази сцена на изкушението такава, каквато е била в действителност, и бих искал сега да я разкажа без каквито и да е предубеждения. Най-напред в своето самотение Христовото същество, обитаващо тялото на Исус от Назарет, срещна Луцифер, онзи Луцифер, който изкушава хората, когато те се надценяват, когато са недостатъчно смирени и не се стремят към себепознание. Фалшивата гордост, високомерието, себевъзвеличаването. Ето какво иска да предизвика Луцифер. Сега Луцифер се изправя срещу Христос Исус и му казва приблизително тези думи, които срещаме и в другите евангелия. Погледни ме! Другите царства, в които е поставен човека, са създадени от боговете и духовете на древността. Те вече остаряха. Аз искам да създам едно ново царство. Аз искам да се освободя от досегашният миров ред. Ако ти влезеш в моето царство, аз ще ти дам цялата красота и цялото великолепие на старите царства. Обаче ти трябва да се отделиш от другите богове и да ме признаеш. И сега Луцифер описа цялата красота и цялото великолепие на луциферистическият свят. Всичко, което е от значение за високомерните човешки души. Обаче Христовото същество идваше тъкмо от духовните светове. То знаеше кой е Луцифер и как трябва да се държи човек, ако не иска да бъде съблазнен от Луцифер. Наистина, идвайки от духовните светове, Христовото същество нямаше никаква представа за земните съблазъни на Луцифер. Обаче то знаеше как да служи на боговете и как да се противопостави на Луцифер. Тогава Луцифер предприе втора атака, но този път привлече на своя страна и Ариман. Така че сега те двамата се обърнаха към Христос. Единият искаше да събуди неговото високомерие, Луцифер. Другият искаше да предизвика неговият страх, Ариман. И ето, че единият каза: «Чрез моята духовност, чрез това, което мога да ти дам, ако ти ме признаеш, ти вече няма да се нуждаеш от човешкото тяло, в което се намираш сега. Това физическо тяло те подчинява
и ти трябва да се съобразяваш с законите на тежеста. То ти пречи да преодолееш законите на тежеста, обаче аз мога да те издигна над тях. Хвърли се от скалата и ще видиш, че няма да се случи нищо. Защото писано е: аз ще заповядам на ангелите да те пазят, за да не удариш о камък ногата си. Ариман допълни: аз ще те предпазя от страха. Хвърли се долу. И така. Двамата започнаха да го увещават, но понеже в атаките си срещу Христос те се противопоставяха и бяха в един вид равновесие, той можа да се избави от тях. И той откри силата, чрез която земният човек може да се издигне над Луцифер и Ариман. Тогава Ариман каза: Луцифер, аз нямам нужда от теб, ти само ми пречиш и не подпомагаш, а спъваш моите действия. Аз ще го изкуша сам. Веднага след това Ариман отпрати Луцифер и сам предприе последната атака, изричайки онези думи, отзвук от които намираме и в Евангелието на Матей. Искаш ли да прославиш божествените сили, тогава превърни минералите в хляб. Или както е казано в Евангелието, заповядай на тези камъни да станат хлябове. Тогава Христовото същество каза на Ариман: хората живеят не само с хляб, но и с всичко онова, което идва от духовните светове. А Христос знаеше това най-добре, понеже току-що беше слязал от духовните светове. Но Ариман възрази: може би ти имаш право, обаче фактът, че си прав и доколкото си прав, не ми пречи да имам известна власт над теб. Ти знаеш само това, на което е способен слизащият от висините дух, но ти още не познаваш човешкия свят. Тук долу, в човешкия свят има и съвсем други хора, които наистина се нуждаят от превръщането на камъните в хляб, понеже за тях е невъзможно да се изхранват от духа. Да, точно сега Ариман каза на Христос нещо, което Богът, току-що стъпил на земята, все още не можеше да знае. Той не знаеше, че тук долу минералите, металът трябва да бъде превръщан в пари, за да имат хората хляб. Тогава Ариман допълни, че тук долу на земята бедните хора са принудени да се изхранват с помощта на парите. Да, в този смисъл Ариман все още притежаваше известна власт. И аз, каза Ариман, ще се възползвам от тази власт. Ето как протече в действителност историята с изкушението. Следователно, тук остава нещо недоизяснено. Да, въпросите не бяха разрешени окончателно. Разрешени бяха въпросите на Луцифер, но не и тези на Ариман. За да бъдат разрешени, необходимо беше още нещо. Когато Христос Исус напусна своето уединение, той се почувства издигнат над всичко, което беше изживял и научил от 12-та си година насам. От друга страна, той почувства Христовия дух здраво свързан с това, което беше живяло в него преди 12-та година. Всъщност той не се усещаше вече свързан с старите сили на общочовешката еволюция. Безразличен му беше станал дори езикът, на който се говореше наоколо, така че в началото той предимно мълчеше. Той странствуваше около Назарет, като постепенно се отдалечаваше все повече и повече. Той посети много от онези места, които познаваше от времето на Исус. И сега настъпи нещо забележително. Много моля да се има в предвид, че аз описвам фактите от Петото Евангелие и би било неуместно, ако някой веднага поиска да търси противоречия с другите четири Евангелия. Аз разказвам нещата според данните от Петото Евангелие. Първоначално Христос Исус протеше от староприемница на староприемница, потънал в пълно мълчание. Сякаш нямаше нищо общо с заобикалящия го свят, намирайки си някаква работа сред хората. Думите на Ариман за хляба оставиха дълбоко впечатление от него. Навсякъде той срещаше хората, които го познаваха от по-рано, с които беше работил по-рано.
Повечето от тях си спомняха за него и сред тях той действително намери такива, до които Ариман трябва да има достъп, понеже те действително се нуждаят от това да превръщат камъните, минералите в хляб, или което е все същото да превръщат металите, парите в хляб. При онези, които следваха принципите на Хилел, той нямаше какво да прави. Ето защо той се обърна главно към онези, които другите евангелия наричат митари и грешници, понеже тъкмо те бяха заставени да правят от камъните хляб. Сега настъпи един друг забележителен момент. Мнозина от тези хора го познаваха още от времето преди неговата 30 година и го знаеха именно като Исус от Назарет. И те го помняха като особено мил, кротък и мъдър човек. Защото огромната болка, огромното страдание, което той изживя през своята 12-та година, постепенно се трансформираха в магическата сила на любовта, която строеше от всяка негова дума и проникваше в заобикалящите го хора. От който и дом, в която и страноприемница да се появеше, той беше веднага обикван. И тази обич оставаше дори и когато той заминаваше по своя път. По домовете на хората и в страноприемниците се говореше много за този мил човек, за Исус от Назарет. И като в резултат на една космическа закономерност се случи следното. Тук аз разказвам сцени, които се повтаряха многократно и които често могат да бъдат обект на нашето ясновидско изследване. Много от семействата, при които Исус от Назарет беше работил, се събираха след залеза на слънцето и с удоволствие говореха за този обикнат от тях човек, за Исус от Назарет. Много разказваха те за неговата кротост и благочестие, за неговите сърдечни обноски, които бяха изпълнили душите им през дните, когато той живееше сред тях. И в някои от тези домове, като един вид последствие на любовта, излъчваща се от Исус, след като бяха говорили часове наред за скъпия гост, ставаше така, че в стаите се явяваше като едно общо видение образът на Исус от Назарет. Да, той ги посещаваше духом, или пък те сами изграждаха неговият духовен образ. Сега вие бихте могли да си представите какво усещаха хората в тези семейства, когато той им се явяваше като едно общо видение и какво означаваше за тях, когато след кръщението в Йордан той отново ги посети и как, виждайки лицето му, те си дадоха сметка, че очите му са станали още по-лъчезарни. Как се взираха те в преобразеното лице, което някога ги беше гледало с такава обич? Как целият този човек сега отново застана духом пред тях? Лесно е да си представим какви изключителни събития възникнаха сред членовете на тези семейства или пък сред грешниците и митарите, които поради тяхната карма бяха заобиколени, измъчвани и обсебвани от всевъзможни демонически същества. Сега, когато всичките станаха свидетели на неговото завръщане. Сега неговата преобразена вътрешна същност изгря за тях в пълна сила. Въплащаването на Христос в тялото на Исус от Назарет беше впечатляващо най-вече за онези, които го познаваха от по-рано. Защото по-рано те усещаха само неговата обич, доброта и нежност, докато сега от него се излъчваше една вълшебна сила. Ако по-рано в негово присъствие те се усещаха просто утешени, сега чрез него те се усещаха изцелени. После те се отправяха към онези от своите съседи, които бяха измъчвани от демонически сили и ги водеха при Христос. И стана така, че след победата си над Луцифер и след като от Аримен беше останало само едно жило, Христос Исус можа да постигне у хората, намиращи се под властта на Ариман, онова, което Библията нарича
изгонване на демоните и изцеление на болните. Заставайки пред хората като Христос Исус, той виждаше, че много от демоните, които беше съзрял, когато се свлече пред езическият жертвен алтар, сега се оттегляха надалеч, защото те, също като Луцифер и Ариман, виждаха в него своя противник. Бродейки из страната, поведението на демоните в човешките души му напомнеше как се беше свлякал пред езическият жертвен алтар, където вместо богове живееха демони и където истинското богослужение беше невъзможно. Той трябваше да си припомни гласа на Батхкол, който му беше открил древната мистерийна молитва, за която вече стана дума. Все повече и повече той се замисляше върху средната строфа на молитвата. Изживян в насъщният хляб. Сега той си каза: хората, при които се завърнах, действително трябваше да превръщат камъните в хляб. Мнозина от тях трябваше да живеят само с хляб. И дълбоко в душата му останаха думите от праезическата молитва: изживян в насъщният хляб. Сега той усети цялото въплащаване на човека в грубия физически свят. Той усети и друго. В хода на общочовешката еволюция тази необходимост беше напреднала до такава степен, че в резултат на физическото въплащаване хората забравиха имената на небесните си отци, имената на духовете от висшите иерархии. Той усети още как на земята вече няма хора, които разбират гласът на древните пророци и на Заратустровата мъдрост. Сега той знаеше, животът заради насъщният хляб беше този, който откъсна хората от небето, който ги въвлече в егоизма и ги хвърли в примките на Ариман. Бродейки из страната с тези мисли, стана така, че онези, които бяха най-дълбоко развълнувани от преобразяването на Исус от Назарет, се превърнаха в негови ученици и го последваха. В тяхно лице той видя около себе си една група от сподвижници със съвсем нова душевна нагласа, които чрез него станаха коренно различни от повечето свои съвременници, за които той някога беше казвал на майка си, че вече не са в състояние да слушат и разбират старото откровение. И тогава у него просветна следната земна опитност на Бога. Аз трябва да науча хората не как боговете прокараха пътя от духа към земята, а как хората да намерят пътя от земята към духа. Сега той отново си припомни гласа на Батхкол и разбра. Древните мистерийни формули и молитви трябва да бъдат обновени. Сега човекът е вече напълно долу на земята и с помощта на тези формули и молитви той трябва да търси пътя към духовните светове. Тогава той взе последната строфа от древната молитва. Вие, отци в небесата! И я обърна, понеже едва в този свой вид тя беше в съответствие с новото човечество, отнасяйки я не към многото духовни същества от иерархиите, а към единното духовно същество. Отче наш, който си на небето. Предпоследната строфа от древната мистерийна молитва: и забрави вашите имена. Той обърна последният начин. Да се свети твоето име. А предпоследния ред той обърна ето как. Да дойде при нас твоето царство. Следващия ред, в който не властвува волята на небесата, той също промени според тогавашната душевна нагласа на хората, понеже вече никой не разбираше старите мистерийни формули, така че се получи. Да бъде твоята воля както на небето, така и на земята. А тайната на хляба, тайната на въплащаването във физическо тяло, тайната на всичко онова, което застана сега пред него като жило на Ариман,
той промени по такъв начин, че всеки човек да почувства, макар и да не съм непосредствен свидетел на това, аз знаех, че физическият свят произлиза от духовния свят. Строфата, засягаща на същият хляб, той видоизмени в един вид молитва. Дай ни днес на същият хляб. А думите, стореният от други грях на себелюбие, той видоизмени в следния стих. Прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. А думите от втория ред на мистерийната молитва свидетелствуват за разпадането на аза. Той промени, като каза: но избави ни! И накрая първата строфа: властвуват злините. Той промени в от злото. Амин. Или с други думи, това, което християнството познаваше като Отче наш, беше получено след описаното изживяване на Исус през езическият олтар, когато той възприе променения глас на Батхкол, превръщайки го в нова мистерийна молитва. По приблизително същия начин за целта ще се наложи да споменем и някои други неща, възникнали планинската проповед на Христос Исус. Въздействията на Христос Исус върху учениците бяха забележителни. Много моля, скъпи приятели, да не забравяте, че аз просто разказвам това, което може да се прочете в Петото Евангелие. И така. Ходейки из страната, той упражняваше забележителни въздействия върху околния свят. Макар и да прекарваше цялото време заедно с апостолите, с учениците, именно защото беше Христовото същество, често пъти той просто се намираше не вътре в тялото на Исус, а извън него. Често пъти, бродейки заедно с него и страната, някои от учениците усещаха, като че ли той е вътре в тях, в собствените им души, въпреки че наглед крачеше редом с тях. Един или друг ученик често имаше усещането, че Христовото същество влиза в неговата собствена душа, и сега ученикът започваше да произнася думи, които всъщност можеха да бъдат произнесени единствено от самия Христос Исус. После апостолите се отправяха към друга област от страната. Срещаха се с много хора и често ставаше така, че онзи, който говореше, не винаги беше самият Христос Исус, а говореше някой от учениците, защото между него и учениците възникна една неразделна общност, която включваше и неговата мъдрост. Трябва да призная, че бях силно удивен, когато установих, че, например, разговорът с садокеите от Евангелието на Марко изобщо не е воден от намиращия се в Исусовото тяло Христос, а от един ученик, въпреки че естествено на пръв поглед говори самият Христос. Нещо подобно ставаше и друг път, когато Христос Исус наглед се отделяше от учениците. В този случай фактически Христовото същество продължаваше да е всред тях. Той или ги съпровождаше духом, докато всъщност се намираше далече от тях, или им се явяваше само в своето етерно тяло. Да, неговото етерно тяло беше всред тях. Неговото етерно тяло ги съпровождаше и страната, и често не можеше да се различи дали той е всред тях като физическо тяло или като етерно тяло. Ето как изглеждаше общуването му с учениците и с народа, след като Исус от Назарет се превърна в Христос. Исус, впрочем, той сам изживяваше това, което вече посочих. Докато първоначално Христовото същество беше относително независимо от тялото на Исус от Назарет, след времето трябваше все повече и повече да се уподобява с него. И колкото повече животът напредваше, толкова по-здраво се свързваше той с тялото на Исус от Назарет.
докато през последната година беше измъчван от непрекъсната и тежка болка, предизвикана от нарастващото свързване с линеещото тяло на Исус от Назарет. И все пак, често се случваше така, че намирайки се в обкръжението на голяма група последователи, Христос отново успяваше да се освободи и да излезе извън физическото си тяло. Когато някой от тях говореше, би могло да се повярва, че в един случай говори Христос Исус, а в друг случай този, който говори, не е Христос Исус. Доколкото съществуваше живата връзка и неразделната общност помежду им, Христос можеше да говори чрез всички тях. Нека да се вслушаме в един разговор между фарисеите и юдейските книжници. Те казваха: за да сплашим народа, лесно е да заловим и убием някой от тях. Само че той може да не е истинският Христос, понеже всички те говорят еднакво. За нас това е безполезно, защото тогава истинският Христос ще продължи да съществува. Ние трябва да заловим истинският. Да, можеха да го различат единствено самите ученици, обаче те, естествено, не биха го издали. Все пак, Ариман остана с известно предимство, що се отнася до неговото твърдение, че Христос може да приключи някои дела не в духовните светове, а само тук на земята. Едва след тежки изпитания той можа да разбере какво означава да превърнеш камъните в хляб или което е все същото да превърнеш парите в хляб, понеже Ариман си послужи тъкмо с Юда от Кариот. С оглед естеството на Христовите действия, никакво духовно средство не би могло да открие кой точно сред обожаващите го ученици е самият Христос. Защото Христос не можеше да бъде хванат там, където действуваше духът, там, където действуваше силата на убеждението. Христос можа да бъде хванат само там, в присъствието на онзи, който беше в състояние да приложи онова средство, което Христос опозна едва след тежки изпитания на земята. С други думи, само в присъствието на Юда. Да, той не би могъл да бъде засегнат чрез нищо друго, освен, че се намери един човек, който сам се постави в служба на Ариман, който стигна до предателство единствено заради парите. Христос Исус беше свързан с Юда поради самопонятното за Бога обстоятелство, което пролича при историята с изкушението, а именно, че Христос, току-що слязал на земята, не знаеше, че да не се превръщат камъните в хляб, това важи само на небето. Предателството стана възможно, защото Ариман се възползва от това обстоятелство като от едно жило. И тогава Христос трябваше временно да мине под властта на господаря на смъртта, доколкото Ариман е господар на смъртта. Ето каква е връзката между историята с изкушението и мистерията на Голгота от една страна и предателството на Юда от друга страна. Върху петото евангелие би могло да се говори много повече, отколкото беше казано досега. Обаче в хода на общочовешката еволюция несъмнено ще излязат на бял свят и други подробности от петото евангелие. От някои откъслечни факти аз се опитах да ви дам представата за петото евангелие, по-скоро от гледна точка на това какво представлява то. Сега, в края на тези лекции, пред моя душевен поглед отново застава всичко онова, за което стана дума в края на първия час. Самата необходимост на нашата епоха изисква да се говори за петото евангелие. И аз бих искал, скъпи мои приятели, да се отнесете с подобаваща трепет към онова, което трябваше да бъде казано за петото евангелие. Виждате ли, днес ние имаме достатъчно много врагове и техният маниер на действие е изключително характерен. По тази тема не искам да говоря. От нашите Митейлюнген, вие може би знаете как стоят нещата.
Навярно ви е известен и друг забележителен факт. Отдавна има хора, които твърдят, че проповядването от мен учение е пропито от тесноградо християнство, дори от йезуитство. Особено някой последовател на тъй наречената адиарска теософия. Разпространяват по най-отвратителен начин измислицата за това йезуитство. Обаче към споменатите безсъвестни твърдения се прибавя и нещо друго. Известни среди, които яростно се възмущаваха от нашето според тях тесногръдо, объркано и изопачено учение, сами се опитаха да го фалшифицират от началото до края. Вие знаете за онази личност, която пристигна от Америка и в течение на много седмици и месеци усърдно се запозна с нашето учение, за да го принесе после в Америка под една разводнена форма, издавайки там теософия на Розенкройцерите, която всъщност беше взел от нас, но после бил призован от истинските учители, от които научил много повече. Обаче за всичко това, което беше взел от вече публикуваните лекционни цикли, той премълча. Ако всичко това ставаше в Америка, човек би могъл, както стария Хилел, да запази пълно спокойствие. Впрочем, той не би трябвало да го губи, дори и ако нещо подобно се случи в Европа. Обаче точно там, където се издигнаха най-враждебните гласове срещу нас, бяха набързо преведени някои от лекциите и така да се каже през главите ни. Те заминаха за Америка, като в увода беше написано: наистина, в Европа също се появи един розенкройцерски мироглед, но в тесноградна йезуитска форма. Този розенкройцерски мироглед може да устои само в чистия въздух на Калифорния. Тук аз мога да поставя само многоточие. Ето методът на нашите противници. На тези неща ние можем да погледнем не само с търпение, но и с състрадание. Обаче нямаме право да си затваряме очите пред тях. След като се случват такива неща, трябва да се опомнят също и онези, които години наред проявяваха снисхождение към подобен безсъвестен маниер на действие. Може би един ден очите им ще се отворят. Повярвайте ми, аз не бих говорил върху тези неща, ако не се налагаше те да бъдат казани в името на истината. Дори всички тези неща да се разпространяват от други хора, това съвсем не ни предпазва, когато от друга страна срещу нас се обърнат личности, защото има и такива, които приемат на доверие въпросните нападки, макар и в основата си те да са им неприятни. Тук не искам да ви досаждам всички безмислици, които се фабрикуват в тези два лагера. Цялата тази съмнителна литература, която сега се издава в Германия от Фраймарк, Малк и Маак и други, не заслужава внимание, понеже по своята всъщност тя е сатанинска. Обаче, нали разбирате, има хора, които просто не са в състояние да понесат истините на Петото Евангелие. Може би ничия омраза не беше толкова честна, а тя веднага се появи в критиките, след като тайната за двете деца Исус, която е извлечена от Петото Евангелие, стана публично достояние колкото тяхната. Несъмнено, истинските антропософи ще се отнесат както трябва към Петото Евангелие, което ви се дава с най-добри пожелания. Вземете го. Разкажете за него във вашите групи, но и кажете на хората как трябва да се отнасят към него. Направете така, че да не попадне сред хора, лишени от страхопочитание, които може би само ще се подиграят с него. И така.
Ние се изправяме пред нашето съвремие, разполагайки с подобни факти, извлечени с помощта на ясновидското проучване. Тези факти са вече крайно необходими, както за нашето съвремие, така и за неговата образователна система. Ние взехме при сърце и тази важна подробност. Онези от вас, с които бяхме заедно при основополагането на нашата сграда, добре знаят, че ние ясно съзнаваме колко необходимо е проповядването на едно духовно учение да става средностно придържане към истината. Ние се опитахме да посочим колко далеч е нашата епоха от честния стремеж към истината. Повикът за духовност оглася нашата епоха, обаче хората са твърде високомерни или ограничени, за да се устремят към истинския дух. Хората тепърва трябва да бъдат възпитани в онази степен на истинност, която е необходима, за да бъде възприето проповядването на духа. Защото в днешната духовност тази степен на истинност чисто и просто не съществува. Нещо по-лошо. Хората не забелязват, че тя не съществува. Отнесете се с това, което давам тук като Пето Евангелие така, че в антропософските групи то да бъде обгърнато с страхопочитание. Настоявам за това не от егоизъм, а поради съвсем друга причина. У себе си ние трябва да подслоним духа на истината и пред нас духът трябва да стои само в истината. Днес хората на драго сърце говорят за духа, но те не предусещат нищо за духа. Има един човек, защо пък да не назовем имена, който стана много известен, именно защото непрекъснато говори за духа. Рудолф Ойкен. Да, той непрекъснато говори за духа. Обаче ако прочетем всичките му книги, опитайте се да го сторите, навсякъде ще срещнете. Духът съществува, човекът трябва да го усети, да го изживее и така нататък. Този мотив, облечен в безкрайни фрази, звучи в всичките му книги и навсякъде четем дух, дух, дух. Ето как се говори не за духа. Защото хората са високомерни и не полагат усилия, за да стигнат до изворите на самия дух. И тези хора днес са широко известни, уважавани от всички. Ето защо в днешното време ще бъде много трудно, ако човек реши да проправи някакъв път с помощта на тези толкова конкретни факти, извлечени направо от духа, какъвто е случаят с Петото Евангелие. За тази цел са необходими сериозност и усет за истината. Една от най-новите книги на Ойкен носи заглавието «Можем ли все още да бъдем християни?» Страниците на тази книга не са нищо друго, освен безкрайни фрази, съставени от дух и душа, от душа и дух. И за всичко това се изписват много томове, понеже така се печелят уважение, слава и титли, като се обяснява на хората, че трябва да знаят нещо за духа. Обаче днешните читатели не забелязват вътрешната неистинност на повечето автори. А колко бихме искали да вярваме, че най-после хората ще се научат да четат. На една от страниците четем: днешното човечество е престанало да вярва в демони. От хората вече не се изискват да вярват в демони. Обаче на друго място в същата книга срещаме забележителното изречение. Съприкосновението между божественото и човешкото поражда демонически сили. И сега авторът започва съвсем сериозно да говори за демони, докато преди това говореше точно противоположното. Нима това не е проява на една дълбока вътрешна неистинност. Най-после би трябвало да настъпи времето, когато подобни учения за духа, протакани от вътрешна неистинност, ще бъдат решително отхвърлени. Обаче аз действително не виждам нашите съвременици или поне по-голяма част от тях да забелязват тази вътрешна неистинност. И така. Искаме ли да служим на духа? Ние все още влизаме в противоречие с нашата епоха. И крайно необходимо е да си припомним този факт, за да осъзнаем ясно какво точно трябва да постигнем в нашите сърца.
Ако искаме да оповестим пред човечеството онзи нов живот в духа, от който то безусловно се нуждае. Но как да се надяваме, че ще приближим човешките души до Христовото същество? Как да повдигнем днешното културно равнище, когато повечето хора се задоволяват с твърденията на онези остроумни философи и теолози, че християнството е съществувало их и преди Христос? Те посочват, че целият култ, дори някои от притчите, са известни на изтока още от по-рано. Остроумните теолози подробно обясняват и разказват на всички, които проявяват някакъв интерес, че християнството не е нищо друго, освен продължение на това, което е съществувало и по-рано. И с какво голямо уважение се ползва тази литература в очите на нашите съвременици. Когато се говори за Христовото същество и както слиза от духовния свят, за да бъде почитано по-късно в същите култови форми, които са били използвани още по времето на езическите богове, и когато всичко това се използва за да бъде отречен Христос, както става днес, ние сме изправени пред една логика, според която е напълно редно да се случи примерно следното. Даден човек отива в една страноприемница и неволно забравя там своите дрехи. За дрехите се знае, че те принадлежат тъкмо на този човек. После идва друг човек, примерно Шилер или Гьоте, и поради някакви обстоятелства е принуден да облече забравените дрехи и излиза навън, облечен с тях. А сега идва някой, вижда Гьоте, облечен с чуждите дрехи и казва: «Да, и за какво става дума тук?» За какъв забележителен човек може да се говори, след като аз съм проверил най-добросъвестно, че дрехите принадлежат на еди кого си, а то изобщо не представлява нещо особено. Понеже Христовото същество, така да се каже, се възползва от дрехите на старите култове, сега идват остроумните теолози и не разбират, че Христовото същество е взело само дрехата, обвивката на старите култове. Цели библиотеки и целият сбор от монистични възгледи не заявяват. Ето доказателствата за дрехата на Христовото същество и тези доказателства са верни. На особена почет днес е подошвачът на културната революция и неговата наука се приема за най-дълбока мъдрост. Да, ето един от образите, които трябва да изградим душите си, ако искаме да приемем Петото Евангелие не само с ума, но и с чувствата. Ние действително трябва да включим нашите истини в нашата епоха и тогава ще проумеем, че напълно изключено да разберем онази древна мъдрост, която днес се излива върху нас като едно ново благовестие. Ето защо сега, когато ни предстои да се разделим, отново бих искал да припомня онези думи, които се съдържат в Евангелието. С онова разбиране, което се шири днес сред човечеството, ние не можем да напредваме по-нататък в духовната еволюция. Или с други думи, това общоприето разбиране трябва да се промени и да се обърне в друга посока. И компромисните натури, които не желаят да се изградят ясна представа за сегашното състояние на нещата, а и за всичко, което предстои, не служат по най-добрият начин на това, което е необходимо за духовната еволюция на човечеството. И така. Аз бях длъжен да говоря за Петото Евангелие, което за мен е нещо свещено. Сега, разделяйки се с вашите души и сърца, нека дам израз на моето желание за още по-здрава връзка между всички нас, понеже сега вече тя ще се дължи и на духовното изследване върху толкова скъпото за мен Пето Евангелие. А това, може би, ще породи в душите и сърцата ви топлото усещане. Макар и разделени физически, макар и разделени във времето и пространството, ние искаме да останем заедно. Заедно да почувстваме всичко онова, което трябва да постигнем в нашите души заради свещения дълг, който духът възлага на човешките души през нашата епоха. Нека да се надяваме, че това, към което се стремим, ще се развива още по-нататък
чрез усърдната работа на всяка една душа. Аз вярвам, че отправяйки това пожелание, се разделям с вас по най-добрият начин в края на този лекционен цикъл. Чете Катя Николова.